реакция, контролата, чисто физически как се чувстваш? Повече контролата добре премина, трябваше да се натовариме, така доста и момчета, които не бяха играли така, включително и аз. Натоварихме се доволно и чакаме следващия мач за първенството. Полезна ли беше тази контрола? Милен Радоканов каза една тренировка. Разбира се, точно така. Мисля, че всичките така влезахме добре в матча, поиграхме и така натоварихме се нормално. По-експериментален състав обаче, без националите. Да, аз казах и тези момчета, които нали, по-малко взимат участие, така и те трябваше да поиграят повече време и мисля, че за това беше и тази контрола. За първи път в игра от дълго време Томи Косадинов е един от червените таланти, много се говореше за това момче, твоето впечатление от него какви са? И да ви кажа честно, всички футболисти в ЦСКА са много добри и всички така от юни ще ми правят добро впечатление, дано така да продължат и да се развиват. Готов ли си за 90 минути ти лично? Как се чувстваш? Още не съм готов, но мисля, че така тренирано ще прецени дори и с... Той ще прецени колко време мога да играя, но и с това време той много добре ме познава и мисля, че ще помогна на отбора. Маркиниус срещу Сливен основно върху теб ще падне явно тежестта. Срещу Сливен. Първо не знам дали ще играе и ако игра, ясно е, че ще дам всичко каквото мога. Надявам се да помогна с моя опит така и да победим без проблем.